да си ги почисти. Може би няма да й отнеме повече от час. Изключая технологичното време за тортата. Ето се чака, да. Добре. Взимаме си шпатличката, за да направим ренцата, които представляват красиви пътечки. След което ги кръстосваме на другата страна. И вече всеки човек се чуди, аджаба, как е станало това нещо. А то е много просто. Въобще в сладкарството има много елементарни неща, но голяма част от тях, ако не си ги видял, няма как да се сетиш. Малко ми е първобитен уреда за правене на шоколадовите ролки, които са така характерни за нашата верига. Ние ги използваме в много торти, но това е тук, за да не се порежа. Значи не е първобитен, а просто адаптиран за удобство на сладкаря. Ето така, изтегляме от едно шоколадово блокче ролки, слагаме и ги подреждаме една по една. Аз съм ти направила там, можеш да ги използваш и тях. Ето. Така. И сега, след като поставяме и последната ролка, тортата е готова. Остава и да я панираме с карамела, така наречения гриляш. Внимаваме всичко, което остава извън нея, остава да попадне вътре. Ако ни е малко по-голям съда, ще спасим по-голяма част от грил, така наречения гриляш. Да, в голяма тава. В голяма тава, да. Значи да кажем е почти готова, да? Почти готова, да, за консумация, но е желателно да се сложи в хладилник, за да могат всичките й елементи да се споят един между друг, да престои и до вечера можем да я хапнем. За рождения ден. Да. Добре. Това е всичко за направата на тази торта, нали? Да. И ето я, вече готова тортата Бяла неделя. Издадохме ви тайната, нали? Да, надявам се, че ще я пробвате в първия удобен случай вкъщи. Да, ще я пробваме. И сега остава да видите точната рецепта. Торта Бяла неделя. За блата 7 супени лъжици брашно, 7 яйца, 7 супени лъжици захар, 1 пакетче бакпулвер, 2 чайни лъжици какао. За крема 1 литър прясно мляко, 400 грама захар, 180 грама брашно, 50 грама нишесте, 200 грама краве масло. За сметаната 1 литър животинска сметана, 400 грама захар. За гриляш 300 грама захар, 100 грама орехови ядки. Масло за намазване. За сироп 1 чаша захар, 2 чаши вода. За бялата заливка 500 грама сметана, 200 грама захар, 125 грама краве масло, 1 пакетче, 500 грама бял шоколад. Ролки шоколад за украса. Приготвяме блата на тортата. Отделяме жълтъците и белтъците на 7 яйца с тайна температура. Разбиваме в голяма купа белтъците. Прибавяме жълтъците, слагаме захар и постепенно добавяме брашното с бакпулвер. На всяко яйце трябва да съответства 1 супена лъжица брашно и 1 супена лъжица захар. Прибавяме какао и разбъркваме. Изсипваме сместа във форма и печем около 20-30 минути в предварително загрята фурна на 220 градуса. Наливаме в касарола прясно мляко, добавяме захар и оставяме да заври. Прибавяме брашно и нишесте, докато разбъркваме. Прибавяме към изстудения крем разтопено масло. Приготвяме сметаната на тортата. В купа разбиваме животинска сметана и захар. Приготвяме сироп за тортата. В касарола загряваме захар и 2 чаши вода. Приготвяме гриляш. Смесваме 2 чаши захар и 1 чаша орехови ядки. Подготвяме бялата заливка на тортата. В касарола загряваме сметана, прибавяме захар, краве масло, бял шоколад и разбъркваме, докато се получи еднородна смес. Разрязваме изпечения пандишпанов блат на 3 равни части. Сиропираме, нанасяме от белия крем, поръсваме с гриляш. Покриваме с втория блат и редуваме съставките. Поставяме третия блат, сиропираме и зафилваме тортата с бял крем.
Шприцоваме украса с помощта на сладкарски пош. Заливаме тортата с бялата заливка, шприцоваме с пош шоколад и с помощта на нож оформяме украсата под формата на вълнички. Оформяме малки шоколадови ролки от шоколадов кувертюр и финализираме декорацията. Отстрани полепваме с гриляж и завършваме панирането на тортата. Престоява 24 часа в хладилник преди консумация. Необходимостта човек да си подслажда живота е точно толкова важна, колкото и да яде солена храна. И в миналото хората са задоволявали тази потребност, като са консумирали пчелен мед и различни плодове. А пак днес можем да го направим чрез стотиците или хиляди рецепти, които има за торти, кремове, сладолед и още много други сладкиши. Благодаря на Радослава Минчева. Благодаря ти. За това, че отново така разкри всичко около една чудесна торта. Виждам, че ти харесва наистина. Може и да поискам допълнително. И аз няма да почвам моето парче до сега. Добре. Сигурно си го ява много пъти. Ако не го изядеш, ще го изям. Не се отказвам. Това е за днес. Надявам се да ви е било приятно с нашето предаване. Приятна почивка и успех в сладкарските начинания. Довиждане! Довиждане! Не пропускайте кухнята на Звездев и в понеделник. Днес в 12 глобусът ще ни разведе и сродните места на някои от най-видните ни сънародници. От един не пропускайте епизод от Мечът на истината.